Ай, няма да снимаш! Ай, няма да снимаш! Няма да снимаш! Ай, няма да снимаш! Ара, бе! Пари ли няма, бе? Пари ли няма, бе? Дай още, бе! А? Пари ли няма, бе? Пари ли няма, бе? After Fence, хейтър го не от тук OnlyFans. На краката ми блек. Бе, мишки! Къде сте, бе? Ай, чайте, че ми звънат малко, бе. Ало? 2000 лева ли ти дължи, бе? Абе, брат, задържи още малко, нямам, бе. Честно ти казвам. Какви историите, бе? Не, никакви историите нямам, брат, не знам какво говориш. Брат, задържи още малко, наистина нямам, брат. До другия вторник съм ги оправил. Ай, чувам се.